Вече 20 години тя помага за общуването с милиони по света в повече от 20 страни. За труда, творчеството и успеха през изминалите 20 и предстоящите още много години ще разговаряме с Драгомира Линдова, директор на 164-та Испанска езикова гимназия Мигел де Сервантес в София. Поводът да ви поканим е, разбира се, 20-та годишнина на училището. Аз първо искам да ви благодаря за поканата. Каква е равносметката за тези 20 години на Испанската гимназия? Равносметката за нас е реализацията на нашите ученици. Тоест, как те успяват в живота. Искам да кажа, че по повод на тази, за нас, много важна 20 годишнина, ние установихме, че точно 2220, представете си числото, ученици са завършили Испанската гимназия във вида, в който тя съществува в момента. Вероятно знаете, че началото беше поставено в 9-та френска езикова гимназия с разкрити паралелки по испански език, които бяха езикови паралелки, но беше едно училище по чуждоезиково обучение, така да го наречем. Там завършиха около 700 наши ученици. За нас всичките са ученици на Испанската гимназия и общият им брой тази година вече ще надхвърли 3000. Почти 100% реализация имаме на учениците в висшите учебни заведения, съответно в определени професионални области. Да, би могло да се каже, че са действително 100%, защото статистиката, която ние водим, обикновено е за реализацията непосредствено след завършването и дипломирането на учениците. Но, да речем, по няколко души, 3, 4, 5, максимум от випуск, не се реализират веднага във висшите училища по различни причини. Главно поради това, че местата, където попадат, не са най-желаните от тях, а нашите ученици са много амбициозни по отношение на избора на професии, на реализация. Така че година или две след това те действително получават реализацията, която са желали. През последните години наблюдаваме засилен интерес от страна на кандидатстващите в гимназии към испанската култура, испански език, съответно и испанската гимназия. На какво се дължи това? Дано да не прозвучи нескромно, но аз не мисля, че само засиления интерес към испанския език е повод една голяма част от учениците да се ориентират към нашата гимназия. Разбира се, че определено в последното десетилетие е много по-голям интересът към испанския език, сравнявайки с други чужди езици, но мисля, че нашата гимназия, освен че предлага едно качествено обучение по чуждите езици, защото не е само испански, но и втори чужд език, който ние предлагаме, има и още нещо. Това още нещо, според нас, високите критерии на педагогическия състав водят до високи академични резултати, безспорно, а оттам до една конкурентоспособност на нашите възпитаници. Показателите за успеваемост на учениците главно са два. Първо, как завършват средното образование, съответно как се реализират, и второ, какъв е интересът на входа, т.е. колко ученици и техните семейства, разбира се, са пожелали Испанската гимназия. В последните години една от най-желаните паралелки чуждоезиков профил в София е нашата паралелка с първи чужд език испански, втори чужд език английски. А по отношение на завършването, Испанската гимназия е в десятката от най-добре представили се учебни заведения по отношение на резултатите от държавните зрелостни изпити. И това за нас е повод за гордост. Определено е така. Какво ще сподели Драгомира Линдова, директор на Испанската езикова гимназия в столицата, ще разберете, ако останете с нас. Запознаваме ви днес с директора на Испанската езикова гимназия, госпожа Драгомира Линдова. Нашият разговор с нея продължава. Ето, че има и много възможности за развитие в рамките на самото училище, изключително много клубове или проекти, които развивате. Нека да кажем кои са основните и с какво се отличават спрямо останалите учебни заведения, които предлагат подобен род развитие на своите ученици. Със сигурност и в другите училища има много така наречени условно извънкласни дейности, но ние изключително много държим на тази част от нашата работа, защото това също е част от нашата работа. Предлагаме действително много възможности за развитие на интересите и талантите на учениците в различни такива форми, като клубовете Приятелство, Европа, Екология, Експериментатор, Художник, нека да ни изреждам всичките. Редица спортни секции, които се представят доста добре на турнирите. Впрочем, нека да разкрия една скоба, ако позволите, че по повод на 20-та годишнина ние започнахме турнир, който нарекахме Купа Сервантес. И това е един турнир, който всъщност наследява една традиция на турнира Кларис, турнир преди повече от 10-15 години, учреден от езиковите гимназии.
И така, тази година за първи път ние направихме пълния турнир Купа Сервантес, на който бяха поканени същите тези партньорски училища. Работим по много проекти, главно проектите Коменски. Искам тук да отбележа, че нашата гимназия беше сред пионерите, сред първите, които започнахме работа по проектите Коменски. И до този момент не сме прекъсвали тази наша дейност. В момента, тази година, в училището се работи по 2 проекта, които се застъпиха по Европейската програма Сократ Коменски. Наши ученици участват във всичките проекти на отдел образование към Испанското посолство и наши ученички миналата година и през настоящата година спечелиха този изключителен конкурс и възможност за пътуване, наречен Пътят на Кетцалха. Участие в тези европейски проекти дават възможност за подобни пътувания. И в настоящия момент ние посрещахме една португалска група от 21 ученици и 5-6 преподаватели, които ще бъдат в София, в България, гости на нашата гимназия в продължение на 2 седмици. Те работят по един съвместен проект с наши ученици, който се нарича Зов за живот, да опазим планетата Земя. Той е на екологична тематика. Но паралелно с него работим и по друг проект, който е с Франция, Испания и Италия, който се нарича "Не ме наричай чужденец", текстове, които заличават граници. Част от живота в едно училище, разбира се, са и традициите в него. Нека да отбележим кои са основните събития, които се случват в училищния живот на 164-та гимназия Мигел де Сервантес. Ние изключително много държим на нашите традиции. Създадени са още с създаването на училището и нека тук да кажем, че автори на училищния химн са ученици на гимназията и всъщност те спечелиха този много тежък конкурс за музика и текст на училищния химн. И тук има нещо много любопитно, понеже се явиха много произведения. В един момент педагогическия съвет се затрудни кое точно да бъде училищния химн. Поради тази причина ние в момента имаме един официален училищен химн и една училищна песен, на които бяха почти равностойни като възможност да станат училищен химн, но едното произведение се превърна в наш официален химн, а другото се запомни като песента на випуск 9-6. Вие отделяте внимание и на патрона на училището Мигел де Сервантес по определен начин. Разбира се. За нас е много важно това. Училището се създаде в 1991 година, но една година по-късно получи името на патрона си Мигел де Сервантес. Ние изключително много се гордеем с нашия патрон и инициативите, които носят неговото име, например литературният конкурс "Сервантес и човешкият свят". Това е един ежегоден конкурс, който се провежда за творби на български и на испански език. Разбира се, патронният празник, който честваме на 23 април всяка година. И защо 23 април? Вие знаете прекрасно. Това е една забележителна дата, свързана с кончината на нашия патрон и на други забележителни литературни творци в световната класика. 23 април малко по-късно стана и Световен ден на книгата и на авторското право. И това ни изпълва с гордост, защото преди това да се случи, този ден вече беше патронния празник на Испанската гимназия. Наистина ние, след като получихме името Мигел де Сервантес, се замислихме коя е подходящата дата да празнуваме нашия патронен празник и поради факта, че е незнайна неговата рождена дата, се спряхме на датата 23 април, когато всъщност се предполага, че е деня на смъртта на Мигел де Сервантес. Какво още сподели Драгомира Линдова, директор на Испанската езикова гимназия в столицата, ще разберете след малко. Какви интересни инициативи предстоят за Испанската гимназия? Ще разберем на връх 20-та годишнина на училището от директора и госпожа Драгомира Линдова, с която продължаваме разговорът ни. Как Испанската гимназия поддържа контакт със своите възпитаници? По какъв начин са организирани те? Как се срещат след като напуснат пределите на училището? Аз много ви благодаря за този въпрос. Аз много се вълнувам, когато говоря на тази тема, защото точно преди 10 години, когато чествахме 10 годишнината на училището, тогава с помощта на нашите бивши възпитаници ние учредихме клуба на възпитаниците на Испанската гимназия, който съществува и до днес. Това е едната форма
форма на общуване и на приемственост. Другата форма, която е съвсем модерна и така съвсем скорошна, и тя всъщност възникна по повод на честването на 20-та годишнина. Направихме страничка във Фейсбук, в която призовахме и започнаха да се регистрират бивши и настоящи, впрочем, ученици на гимназията. До този момент имаме над 1100-1200 регистрирани бивши ученици на гимназията. И това е начинът на общуване и установихме, че това е един изключителен начин да открием ученици във всяка една точка на света и успяхме. Любопитното е да разберем какво показват вашите наблюдения, в каква посока са се реализирали тези личности, както в България, така и в чужбина. Има ли определени сфери, области, в които преобладава тяхната реализация? По отношение на висшите училища, в които попадат и специалностите, нека да кажа, че са най-разнообразни специалности, които избират нашите ученици в различни учебни заведения, както в България, така и в чужбина. Например, отлично са се реализирали възпитаниците на училището в областта на икономиката, бизнеса, държавната администрация, в различни европейски институции, в науката, образованието и културата. И не само там. Предпочитаните специалности за нашите ученици, за които вече испанският и вторият чужд език, впрочем, вторият чужд език в училището се избира от нашите ученици между английски, френски и португалски. Тези два чужди езици помагат на нашите ученици като инструмент за по-нататъчна реализация. И така те се реализират главно в специалности, свързани с икономиката, правото, медицината, инженерни специалности, туризъм, международни отношения и много други. Трябва да кажем, че голяма част от учениците се реализират и в областта на културата, музиката и по-конкретно музиката, която слушаме и в нашата програма. Някои от нашите ученици поеха по този тежък и трънлив път на изкуството, в това число и на вокалното изкуство. А нека да кажа, че това, че испанската пее и танцува, не означава, че ние сме музикално училище. Ние все пак сме училище с чуждоезиков профил. Но тъй като много държим на тези дейности, свързани и с сценичните изкуства, знаете, че ние имаме театър на испански език и то много успешен театър на испански език, даваме и възможност на учениците да изявяват талантите си и дарованията си, както на училищната сцена, така и на нашите концерти, които обичайно са извън училище. Може би тези наши усилия са малко или много помогнали за насочването на някои от нашите ученици в областта на изкуствата. Вече имаме изтъкнати оперни изпълнители като Деян Вачков, Вера Гергинова, Атанас Младенов. Това са вече утвърдени и познати имена на млади оперни изпълнители. Искам специално да спомена името на Сергей Павлов, който е автора на музиката на училищния химн. Той е в Съединените щати и там работи като диригент и композитор. И в областта на танцовото изкуство ние сме много горди, например, с постиженията на нашата танцорка Кристина Стайкова, която живее в Ню-Йорк. Там има собствено студио за латиноамерикански танци и свързахме се с нея. Тя пожела да участва в нашия концерт, беше готова да го направи, беше започнала да прави програма за това. За съжаление, творческите ангажименти не го позволиха, както впрочем и на Деян Вачков и на Вера Гергинова, но тези трима наши изпълнители ние ще видим на концерта на видеостените изпълнения, които са заснети предварително и ще бъдат излъчени. Също можем да кажем, че има и известни имена на солисти и музиканти, така е. Както и артисти и режисьори. Можем да споделим имената на Виктор Танев, Адриана Кънчева, добре познати чрез своите гласове и сценично присъствие в публичното пространство. Да не говорим пък за Преслав Стоянов, който свири на класическа китара, който всъщност е и може би единственият българин, който е завършил бразилско музикално училище. Точно така е, да. Както и небезизвестният режисьор Мартин Киселов. Така е. Вие всъщност изброихте няколко имена на бивши наши ученици, които се отзоваха на нашата покана да станат част от нашето събитие, от нашия концерт и наистина активно ни сътрудничат. Някои от тях ще участват на живо като изпълнители. Кулминацията на 20-та годишнина, разбира се, ще бъде този концерт-спектакъл, за който вече стана дума. Той ще се състои на 23 април в зала 1 на НДК. Началото му е 18 часа и използваме
използвам повода, ако ми позволите, да поканя от вашия ефир всички онези, които до този момент не са разбрали за концерта или не са имали възможност да получат покани от училището. Могат да го направят в библиотеката на училището или пък на самия концерт също е възможно да се случи, преди концерта, разбира се, да поканя всички ученици, бивши и настоящи, всички учители, бивши и настоящи и разбира се, родителите на нашите ученици. Много държим на тази последна покана и я отправям официално към тях. И почитатели на испански език и култура, разбира се. Разбира се, да. Всички онези, които желаят да се насладят на това как испанската пее и танцува. Говорейки за мото, нека да кажа, че ние имаме мото на нашата годишнина. А мотото на нашата годишнина е труд, творчество и успех. Защото считаме, че това са трите ключови думи, които характеризират цялата училищна общност – ученици и учители. А за учителите бих добавила и много ентусиазъм, много себеотдаване и много любов. По този начин ние постигаме качеството на образование, защото по този начин изграждаме и едно по-високо ниво на взаимоотношения между ученици и учители. Това е, може би, точната мениджърска рецепта за едно училище днес. Аз предпочитам да не гледам на себе си като на мениджър, като на педагог. И винаги съм смятала себе си за учител и съм била щастлива, когато някой ме оценява като учител, а не като мениджър, както вие казахте. Разбира се, работата ми, характера на работата е такъв, че се налага да управлявам много хора, не само ученици, но и учители. Какво предстои пред Испанската гимназия след 23 април? След 23 април това, което предстои, е труд, творчество и успех. Пожелаваме ви го и ние. Благодаря за участието.